Нова тениска ще му купиш. Кот се съжалявам, на очите издадаха. Така че и ти попада. Абсолютно. Като на снимка. Да, като на всеки. Клип ли правиш? Това според теб на какво ти прилича? Това е гедно това да се нещо. Ами да запамета... И да го качи в YouTube. Момента. Така да го кача в YouTube. Човек, ма качиш. Аз съм далеч. Аз съм далеч, така че съм спокоен. А не ми знаеш новия адрес, така че не можеш да ме намериш. Чакай, не съм свършил, що докато свършим? Или сега още 20 минути, докато свърши батерията? За утре... Кажете някакъв, нали, утре ли ви е по-удобно? Окей, тя и Алекс каза, че утре ме е. Свободен двата, утре всеки ден. Да, утре само някъде към 3 часа съм взел до 5. 7 на работа, аз през деня съм свободен. Тоест да се видим през деня ли ще кажеш? Ами от 7 съм на работа, да ви знаете какво е времето през деня. Тогава 7 сутринта форум на среща. Няма ли да е през деня? Да се реваншираш все още на правото в 7 сутринта? Или вече се изреванширал и си Ачо, шегувам сега 7 сутринта, не можеш с кран да ме събудиш. Ама не, сериозно, смисъл, много тъпо. Я да им тази хубава бони. И ти разбира се, колко време си изпил. И ти трябва да се реваншираш. И тази хубава злата. Шефът беше какво ме казва, повече да се пие. Добре, не се получи това, което се опитах. Нямаше какво да направя, смисъл. Каква беше целта? Освен се опитам. Не питай. Добре, ти си до 7, така ли? Може само пази. Колко бери? 12. Да, такива бира. Кога бе? На имения ден на Мирела ли? Не. Загорка. Камените. Ама на имения ден на Мирела ли? Моля. Ти не знаеш, че има имен ден ли? Не, аз не знам. Логично вчера има ден, обаче. Не гледаш ли Бургас Нюз, бе? Човек, аз съм, може би съм отворен, май има и тафа. Що? Ами защото се обърках паролата 2-3 пъти и после ми изписа... Съжалявам, ама достигнахте максималния брой опити. Това трябва да е за известно време. Ама долу... Не знам. Ма долу има и един хубав линк, дето пише забравихте си паролата ли? Изпробва ли го? Изпробва ли го? Май вече съм на линка, прекалено си, тук нямаш работа. Естествено, бе. Не знаех, че и такъв е сложил, Никил, той е специално за тебе. Не, той еволюира в това. Това е с новия стил, нали? С новия стил. Рано е да се ходиш. Майче вечето сега започва. Аре, Ачо, сега ти пък баба ти ще прости, обади се и кажи, че няма се баба. Аз нямам пари. Нали баба? Нали каза, че на баба си иска да се реваншира, бе? Баба, прости ме, да. На кой искаш да се реваншират, бе? Извинявай се. Виж, че какво, сигурно искате пак да идвате на това заведение, така че обадете се. Илян се насълзи даже. Ачо, на кой искаш да се реваншираш, бе? Не ли на баба му, бе? Не в състояние. Пиян си. Да, съм пиян. На баба ме, да. Я кажи, Не ли на баба ти? Същата. Кой сме ти? Мария се казва. Вчера му име. Имаше. Друго учили му каза преди смеха. Дион съм бивам. Ще кажеш, днеска изме ли 15 ще кажеш? Днеска изме ли 15 ще се прибереш, ще кажеш, днеска не ли 15? Хората още повече да сгафят. Сега. Няма спасение. Тогава стой тук, така че си изгафил, ако са притеснява. Тя стана плажа днес. Ела на Атанасовското е са. Вече го Къде е на научи. Атанас? Там няма ли бряг? Аз съм. От я на Халемерю. На Халемерю точно. Канете сте всички на Халемерю. Какво е това? Остъл. Къде и кога?
Алкатрас? 23 до 1. Да. Такси сигурно няма да видя. Къде е това? 23 до 1. Това е най-якото събитие за лятото. Най-яката бригада, събират се хора, млади хора, между 50 и 100 човека от цяла България на палачки, е купон и вършиме полезна работа. И между другото, вече е яко. късно да подавате Не заявка. е късно, аз мога да уредя всичко. А най-близката туалетна къде е? Не са уничарите. Най-близката туалетна е сигурно на 5 км. Не, близко е. Между другото, тук е на 20 минути пеша от изглед. В смисъл, не езерото, което виждаш. Много по-навътре. Да, туалетна имаме. Имаме и баня, имаме и вода. Хубаво, че стигнахме. Да, като е на барем няма вода. А ток има ли ток? Ток за сега имам, докато и Евен не искат да го спрят. Докато ни дойде режима на тока. Да, очаква се да идва. Така, това е най-якото нещо за лятото. Това е, което за Сарафово. Е склона за Таблешково. Да. Благодаря, Бонеца. На 5 минути от него, ама пълно. Ама не е в морето, не е в Не, озеро. остров в Езер. Не е остров. Остров е друго нещо.